една страна успях с близо 50% да намаля а, кредитите, които имам за последната една година. Казвам се Мартин Донев, а работя от близо 5 години в Hewlett Packard Enterprise, като последните две години съм менеджер управление на партньори в Испания. А, аз реално съм живял в Испания няколко години и знам испански доста добре, даже завърших да средното си образование там. А от друга страна, наскоро завърших международен бизнес бакалавър в МВБУ а, и сега даже се записах наскоро в магистърска степен управление на проекти, а, понеже вече общо за всичко се случва в проекти почти а, и мисля, че е доста, доста добра а, стъпка за мен напред. А, от друга страна, а винаги съм се интересувал от инвестиции, от. А, по-скоро свободата, която дават парите, не е толкова нали, а, това да имаш толкова пари нали, да, а, общо -зето да се а, и да общо взето да се показваш. И да, общо взето InvestPro с това ми привлече вниманието и това е беше интересното за мен, това е което ме дръпна в първия момент и вече в последствие разбрах нестина колко правилно решение съм взел. Основните ми причини да запиша Pro са а, няколко. От една страна исках да придобия повече знания относно а, личното а, управление на финанси, а, понеже след като започнах да работя, видях колко е трудно наистина да менажираш целият бюджет, да ти остават някакви пари, особено в България, доста трудно смисъл с нашия стандарт и това беше една от главните причини. От друга страна исках да разбера повече относно инвестициите в акции, как се случват нещата, понеже а, знам, че риска е доста голям там и можеш а, да изгубиш голяма част, ако не всичките пари, а, много лесно. Съответно исках малко повече а, професионална насока, така да кажем, или информация от професионалисти. А, и от друга страна исках да науча също така повече за другите инструменти, които имаме за, за инвестиране. Недвижими, имоти, P2P платформи и така нататък. И видях, че абсолютно всичко е включено в InvestPro курса. И смисъл темите, които са, които са включени лекторите, наистина ми направиха впечатление. Програмата определено ми, ми, помогна с няколко неща. От една страна успях с близо 50% да намаля кредитите, които имам за последната една година при това, с главно оптимизиране на разходите и на целия бюджет, който имам. Направих разни промени а и съответно да, наистина успях с близо на половина да намаля кредитите, като целта ми е в следващата една година да успеят да съм почти без никакви кредити, като тези, които ще имам, са главно свързани с инвестиции, или смисъл, имам по-добра альтернатива и съответно, лихвата не ме е притеснява. А, минал съм през доста обучение като цяло. Смисъл, виждал съм и а, начина на обучение в Испания, както и тук в България, отделно и а, в корпоративна среда, така че мога да кажа, че а, обучението и целият формат на InvestPro е наистина много добър, супер структурирано, супер конкретно, разделено е на отделни, нали, съответно, които са темите, пък и а, лекциите. Са много добре а, направени, така че да могат да се а, гледат нали, на части. Няма нужда да застанеш 5 часа да гледаш една лекция, или да, а, нали, да трябва цял ден да си отделиш. А можеш буквално да изгледаш две лекции, които са свързани. След това след два дена да гледаш друго, което ти е интересно, и така нататък. Отделно че бяха доста логически структурирани, така че наистина а, много лесно а, за всички нас а, беше да, да следим, според мен а, всичките, всичките лекции. Отделно че. А, това да можеш да го гледаш както на телефона, така на компютъра или на телевизор, на каквото искаш, общо взето е допълнителен плюс. А, и презентациите, които прави, а, правеха лекторите и вебинарите, също, също допринасяха определено. А, и смятам, че подборът като цяло на лектори е много добър. Това беше една от причините нали, да се запише даже. Определено бих препоръчал Invest Pro на приятели, даже много от тях, да не кажа всички, вече са чували поне по няколко пъти за Invest Pro. Виждам, че много от тях се притесняват от цената, която е на курса, но според мен цената, която, която трябва да платиш е наистина нищо в сравнение с това, което получаваш, честно, в смисъл, знам, че е клише. Но буквално, в смисъл, научих толкова много работи от данъчно облагане до а, как се случват инвестициите в акции, какво е важно да гледаме отделно за недвижими имоти. Например, а, имах много голямо желание да инвестирам в недвижими имоти, но видях, че съм супер неподготвен и е хубаво, че го знам, за да не направя грешка там. Така че да, определено бих препоръчал на всеки, който е начинаещ, дори не и на начинаещи, а, защото наистина дава една много голяма база, а, над която вече може да се гради след това. Много хора, общо взето мнението има, че парите са лоши, че парите а, нали, едва ли не карат а ставаш супер материалист, но аз не съм на това мнение, защото особено пък в България го виждаме, че без пари общо взето не се случват нещата. Смисъл, това, което имам предвид е, ако ти трябва добро здравеопазване, смисъл, ако нещо ти стане дори, не можеш да, да разчиташ само на системата, която имаме, трябва да си платиш и да отидеш някъде частно. За каквото и да е, общо взето ти трябват пари. За добро образование ти трябват пари. Смисъл, дори курса, който е да, 850 лева за някои хора са много, от друга страна пък не са чак толкова много. Аз също не изкарвам Вау wow, пари, но съм успял да заделя от бюджета си, за да, nали, за да си позволя и за да се опитам да науча нещо повече. И очевидно смисъл имаше. Имаше резултат това нещо и определено другата година със сигурност пак ще се запиша. А, отделно обществото, което имаме, да, в инвестпро според мен е буквално черешката на тортата, в смисъл. Не знам дали мога да го ползвам като термин, но в смисъл това да можеш да се запознаеш с хора, с които няма, с които не би могъл да се запознаеш в друг момент е голям, голям плюс. А, и да, а, общо взето, това мисля, че е едно от а, нещата, които до някаква степен ви различават от а, други такива подобни. Курсове. Адмирации за лекторите, които сте избрали. Наистина са много навътре с темите, за които говорят. Примерно и не за цялото нали, личностно управление на финансите, за аварийния фонд, за всичките нива на защита и така нататък. Това ми беше супер полезно, понеже тези неща никой не ми ги е казвал преди това. Можеш да намериш някаква информация, примерно за инвестиции в акции или в нещо друго, но тези неща до голяма степен така структурирани ги няма никъде общо заето. Аз съм чел негови стати на Smart Money, но все пак там е доста, в смисъл в InvestPro е доста по-развит курса, така че определено им беше голям плюс. Отделно за да, за недвижимите имоти беше също много, много интересен за мен поне, поне понеже момчето влизаше в супер много детайли за общо за всичко, което ти дава, наистина буквално основата, която, която би ти била необходима и вече оттам на там всичко е опит и да имаш, нали, увереността да инвестираш и да се пробваш понеже то с пробване става, няма как само теория. И да, общо взето, наистина, доста добри курсове.